Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте със социална мрежа. Всеки момент очакваме на живо включване от град Казанлък и държавния глава Румен Радев. Но преди това темите ни днес. Расте броят на непълнолетните включени в пазара на труда за първите 5 месеца на 2024 година. Те са 3404, което е с около 1000 повече от миналата за същия период. По темата говорим с Теодора Икономова, която е юрист-консулт от Българска стопанска камара. Добър ден! Здравейте, здравейте, ваши зрители. На какво отдавате увеличеното включване на непълнолетни в пазара на труда? Ами, тази тенденция, която е тенденция на нарастване на въпросните разрешителни за наймане на пазара на труда на непълнолетни, всъщност ние ги отчитаме като положителна тенденция, тъй като това от една страна е една индикация хем за стабилизиране на пазара на труда и на икономиката, а от друга страна е индикация и за това, че все повече нараства трудовата култура на младите хора. Е изключително важно те да придобиват умения чрез работа, тъй като все още и, така не е достатъчно добре уредено и дуалното образование. И те всъщност си дават сметка за най-различни аспекти от трудовия живот. Като, например, на първо място за това, че има необходим трудов договор, че съществуват най-различни понятия, като трудова дисциплина. Благодаря ви много повече по темата и на широко ще говорим.